Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! Това е началото на 3-я януарски брой на Фолклорна трапеза. Днес ретроспекцията на предаването ще продължи. Обяснявам, за този първи за 2018 година месец, екипът ни подготви за повторно излъчване едни от най-интересните моменти от предаванията ни през предходната година. В първия и втория януарски брой на Фолклорна трапеза ние ви припомнихме темите, по които работихме от февруари до август на 2018 година. Днес продължаваме видеообзора с излъчването на откъси от последните месеци на старата година, което означава, че в рамките на предстоящата ни среща ще си припомняме септемврийските, октомврийските, ноемврийските и декемврийските издания. Започваме с септемврийските теми в Фолклорна трапеза. В първия брой за септември ви представихме седмото издание на празника на динята в село Никюб. Днес ще се потопим отново в атмосферата на празника, благодарение на интервюто ни с кмета на село Никюб, госпожа Йорданка Атанасова. Да си го припомним. Честит пореден празник на динята тук в село Никюб. Разкажете ни за традициите на този празник в това село. Днес празнуваме седмото издание на празника на динята, който започна от 2012 година. Всички, които са чували за Никюб, които са идвали в Никюб, смятам, знаят за никюбската диня, колко е известна, тя датира от десетилетия. През 2012 година възникна идеята да направим празник, посветен на нея. Смятам, че той се утвърди като весел, летен празник, наречен се още и диня на фиеста. Някак си празника на селото се премести през лятото. От Петков ден стана през лятото, но смятам, че се харесва на хората. Тази вечер ще дойдат много хора, които са от Никюб, които живеят в различни точки на страната, които си спомнят за селото. Празника на динята се превръща в вид и родова среща. Гостуват ни хора от съседни населени места, от целия регион. Какво включва програмата? Празникът ще започне с концертна музикална формация Хризантеми от село Никюб, които ще изпеят химна на динята. Химна е написан от поетеса от село Никюб, госпожа Стефка Донева, тя е автор на текста. Мелодията е популярна. Музикално студио Елита с ръководител Петя Василева. Гостуват ни три танцови формации, Ресенския прак с ръководител Галина Бартолова. Танцов клуб Боляри при Сдружение Активни Боляри с ръководител Галина Бартолова и Анна Лалева, както и танцов клуб Надежда с ръководител Николай Събев от село Балван. Специален гост на празника, който вече и пристигна, е господин Юрий Крумов. Той е фолклорен изпълнител, утвърден с така дълги години в сферата на фолклора. Много отново игри, състезания с натяждане с диня, търкаляне с диня, отгътни теглото на динята, познай цвета на динята и боулинг с диня сме предвидели за най-малките деца, като добри наши приятели, утвърдени спонсори, са подготвили и награди за тях. Какво количество дини сте подготвили за днешния празник? Земеделската кооперация тази година не се радва на добра реколта, както между впрочем като цяло тази година не е добра нито за есенните посеви, нито за пролетниците, за дините е направо катастрофална. Около тон и половина дини има в момента, половината вече са нарязани и готови всеки момент да излязат, за да почерпим гостите. Ще се яде докато има. За съжаление, някои от посетителите няма да успеят да си купят дини, но причината не е у нас. Съжалявам, но годината не е добра. Колко производители имате тук в селото? Тази година само двама са производителите. Земеделската кооперация е едно семейство. Някак си останалите решиха да не засяват дини. Явно са имали някакво предчувствие, че по-скоро ще загубят, отколкото да спечелят от този поминък. Нашият видеообзор на излъчваното в Фолклорна трапеза 2018 продължава с припомняне на темата от втория брой на предаването през септември. Тогава излъчихме много дълга, но и също така много интересна среща с господин Ангел Ангелов, създател и собственик на Музея на хляба и традиционните храни. Тази институция за съхраняване на традициите се намира в Копривщица и вече втора година развива изключително активна дейност.
Инициативите са наистина много. Различни работилници с участието на деца от цялата страна. Музей с старинни битови предмети и много, много други идеи, които вече се реализират или са в процес на подготовка. Ето кратък откъс от срещата ни с господин Ангелов. Господин Ангелов, добре сме ви намерили в вашата Светая Светих музея на хляба и хлебната къща. Може ли да ни разкажете отначало как се роди идеята, защо хляб и какво се случва тук? Ами, идеята преди 6 години беше да направим една академия, в която да се обучават деца да приготвят традиционна храна по стара технология. Но старата технология е свързана с вода, кореща, с огън, въглища, дърва и всички други неща. И преценихме, че няма да можем да се справим с безопасността на децата. Затова се концентрирахме към хляба. Това е музей на хляба и традиционните храни. Затова сега започваме от самото начало. Това е мястото, където показваме как се е приготвило зърното. Имаме няколко вида. Мелници, хромели, каменни кръгли камъни, с които се обработвало зърното, възстановка на тези хромели, за да могат децата да работят с тях, а и по-големи батковци и каки. Състезанието между татковци и дъщери е най-интересно тук при нас, защото се оказва, че дъщерите са малко по-чевръсти и доста по-издържливи от някои татковци. От тук след това минаваме към как се обработвало зърното, защо е станало храна, как така от едно зърнце сега стигаме в тези мързеливо нарязани филийки, сложени в лавров плик. Децата месят, занимават с и някои други неща според сезона, според времето, например бодисват яйца, когато е преди Великден. Тази година направихме за втори път балкански рекорд за най-много деца бодисващи великденски яйца. 4912 деца бодисваха яйца. И около 2000 и няколко родители, възпитатели и учители бяха с тях. Тях обаче не ги пишем в рекорда, защото това е за деца. Ето такива забавни неща, леко налудничави някой път може би, защото ако ви кажа, че отвън имаме ферма за жаби, вие ще кажете, това вече е прекалено. Ами не е прекалено, трета година отглеждане поне по 5000 жабчета. Имаме една малко езеро, което се нагрява много добре и е страхотно добро място за попови лъжички. Децата наблюдават как от едно зранце се получава жабка, защото има различни фази. Докато има и попови лъжички, имаме и готови жабки, така че е забавно и най-интересното е, че тук на 200 метра имаме едно гнездо. Когато жабите тръгнат да излизат, не може да изгорим пък щъркелите. Така че някак си се опитваме природата да я внесем в градината, да я внесем спомена за храната в залите и децата да стръгнат тук, наиграли се, но и научили. От цялата страна и от чужбина идват деца. Защо се ориентирахте конкретно към децата? Имам два отговора. Един официален, един неофициален. Ще ви кажа обаче неофициални. Голяма част от децата, които сега живеят в България, няма да продължат да го правят, защото станат пълнолетни. Това е грозната истина, която понякога трябва да си признаем. И на нас ни се ще да ги заразим с българщина, докато можем, докато са тук, докато са между нас. Защото не малка част от тях ще изберат, може би, по-добрия път от татък Драгоман. Ето това е истината. Иначе може да говорим много неща за какво ли не. И да се похвалим, ние не работим с европрограми, европроекти, финансиране, каквото и да било. Успяваме да се справим сами със собствена стопанска сметка. Това е солиден аргумент за работата, която вършите. Вече добиваме впечатление, че е огромна. Кой е първи експонат, който сте така донесли тук в вашия музей? Колко са като цяло експонатите? Кой е най-стария, кой ви е най-ценния? Малко любопитна история за това. Ами, първия дарен експонат е това зад мен. Сигурно си малко ще го видите. Това е Байвелю. Имам 5 овчици, които пасея и в нашата градина, но около по полянките. Това е дошло с неговата майка от Пловдив, която майка му е била дъщеря на поп. Много ценно е козяк, може би, килим от кози косми. Не можем да открием точното наименование, защото когато е козяк, то е сини дълги косми, когато е плъсти, е съвсем различно, но това е
ирански килим, който е изработен от кози косми и е бил изключително скъпа вещ. Това е първото ни голямо дарение. А вчера пък ни каза, че ще е намерил кросно на тавана и ние имаме стан, но нямаше кой да ни навие кросното. Така че сега вече имаме и кросно и може би следващия път, като дойдете, ще видите как тече ми черги. Ще отворим и трета зала, защото явно е много, много тясно ни става вече тук. Тук концентрирахме в тази зала мелниците, брашното и мислим да се върнем малко назад към неолита. Към производство на съдове от времето на неолита. Имате ли вече такива експонати? Да, учиха ни миналата година село Охуден, край Враца, където има невероятни открито селище от господин Гранцовски, Врачански музей. Та там ни показаха как се прави и вече имаме конкретни разговори с археолозите да направим няколко обучителни семинара тук при нас. Имаме глина, три вида глина имаме. Ще ви покажа след малко една пещ, която направихме, пълна възстановка на пещ от времето на Помпей. Едно момче от Копривщица, което никога не е правило подобно нещо. Започна, бутне, четири пъти, докато стане купола както трябва да бъде. Използва древни инструменти, описани в музея в Помпей. Използва глина. Две находища на глина тук в Копривщица. И използва ръчно правени тухли от стари къщи от Копривщица. Така че не е на 2000 години нашата мелница, нашата фурна, но пък е направена по технологията от тогава с поне 100-150 годишни ръчно правени тухли от Копривщица. Древността идва в наши дни. Искам да ни разкажете сега малко първо, да, колко експоната имате тук общо? Ами, вие ме питахте за първи експонат. Мисля, че не знам кой е първи експонат. Аз отдавна се интересувам от стари неща. Купувам, може би, първи експонат, който така съм го взел с идеята вече да правя колекция, не е тук. Това е едно старо, много старо стъклено шише. Той изглеждаше като направено от метал, по нищо не решеше, че е стъклено. От битака си го купих за 50 стотийки и похарчих може би около 60-70 лева за препарати след това, за да мога да го изчиста. Разбира се, жена ми не беше много доволна от всичките занимания мои. Но започна да свиква и започна да разбира и тя, и мои приятели вече знаят, че ако нещо им се появи някъде, даже ако го видят някъде на пазар, купуват го и то пристига насам. Разбират смисъл от това, което правите. Да, ето тук зад вас има една подница. Това е врачанска подница. Тези подница по малко по-различен начин направени. Вижте, по-голяма, по-дълбока и е обгърната вече с едни метални шини. Тази подница стоеше във двора на един наш приятел във Враца. И докато си говорихме така, аз отидах, взех я и си тръгнах с нея. Така, за какво правиш? Ще чистиме другата седмица. Викам, човек, това не е за чистене, това е подница. И така, ще ви покажа един хромел, който пък намерихме в Македония. Един дядо стоеше подпрян на едно македонско село, подпрян на стената, както обикновено стоят хромелите. Ние влезахме, заговорихме се, почерпихме го с ръкика. Той категорично отказа да ни го даде, категорично отказа да ни го проведе и след като попитахме доста от нашата ръкика, ние му казахме, виж сега, ние така и така ще го вземем, няма да се тръгна без хромела, поне да ти оставим някакви пари. Не, дойде ни на гости, между другото, този човек, донесе ни интересни лъжици, които са правили там, защото не знам дали знаете, но всеки район си има мода в лъжиците. Ако някой донесе от някъде лъжици, то пък местните майстори, ако им хареса, почват да правят този модел. Лъжиците е нещо много чупливо и много трудно оставят, са останали до сега така истински запазени оригинали на подобни неща. Така че една стара лъжица също може да разкаже много неща. Прехвърляме се бързо към трети и четвърти брой на фолклорна трапеза за септември. В рамките на срещите ни тогава излъчихме филма «Фолклорното наследство на априлци». Филмът е с участието на детска фолклорна група «Балкански букет» и детска фолклорна група «Априлски звънчета», които са към средно училище Васил Левски в Априлци. Филмът е създаден по проект на Национален фонд «Култура» по програма «Културно наследство», под програма «Нематериално културно наследство», «Живот за наследство», «Минало и бъдеще». Ръководител на детска фолклорна група «Балкански букет» и детска фолклорна група «Априлски звънчета»
и автор на сценария на филма е госпожа Милена Илева. Двучасовото видео представя автентични песни, занаяти, изложби и обичаи от априлци. Днес ще си припомним малка част от филма. Набирам си за спомен китка здравец. Отпивам от чешмата глътка жажда. Разбирам, че кръвта вода не става и песен в сърцето ми се ражда. Дядо Рена могилка, в село му се тъпан чува. Дядо Рена могилка, в село му се тъпан чува. Разпрегна си двата вола, че отиде у селото. Разпрегна си двата вола, че отиде у селото. Че обръсна бяла брада и мустаци. Че обръсна бяла брада и мустаци. Че се хвана на хорото при момите. Че се хвана на хорото при момите. Хем играе, хем ги пита, хубав ли съм дядовите. Хем играе, хем ги пита, хубав ли съм дядовите. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. Като яре постригаче, като прасе опърваче. Като яре постригаче, като прасе опърваче. Продължаваме с припомнянето на най-интересното от фолклорна трапеза, излъчвано от нас през 2018 година. В първите две издания на предаването ни за 10-я месец на 2018 ни гостува госпожа Златка Енева, която показа карвинг с зеленчуци и с плодове. Днес ще видим отново как една обикновена глава червено цвекло може да се превърне в цвете. Това, което мога да направя и да изглежда също като истинска роза, само че за тази цел ще си сложа ръкавици, защото много цапа, когато не е киснало във вода червеното цвекло. Колко време трябва да кисне, за да умекне така да се... Честно казано, различно. Зависи колко дебело е нарязано цвеклото и аз винаги го пипам, като видя, че е стигнал до такава мекота, тогава го изваждам и после не бива обаче да се кисне в студена вода, защото отново се втвърдява и губи тази еластичност. А водата чиста без чиста вода сол? С много сол трябва много да бъде, сол. За да умекне, това за да стане това. Това е важно за зрителите да знаят. Да, много важно и между другото имаше случай, когато в един ресторант, на който правех такива цветя, решиха сами да си ги правят по някакъв повод, защото са били и повечко. Те имат много хубава машина, която реже много натънко. Но не знам защо са решили, че като съм им казала, че киснат във вода солена, те са ги заляли с гореща вода солена и бяха станали съвсем... Значи, уважаеми зрители, студена под солена вода. Да, студена под солена вода. Ще му маркирам листенца на червеното цвекло. Да стане като истинска роза. И ще ги пусна тук. Сега... Кои други техники, да, и подходи в работата като преподавател може да приложите и в карвинг изкуството, да кажа? Когато преподавателя преподава по някаква дисциплина, примерно аз мога да дам сравнение с чуждоезиковото преподаване. Тогава се използват различни техники и похвати при преподаването, различни материали се използват, различен подход към обучаемите. Когато обаче човек преподава нещо свързано с кулинарията, трябва непременно да включи в обучението и практически
знания и демонстрации, за да може да видят обучаемите на живо как се изработват нещата. Освен това, те обикновено преподавателите са технолози, които знаят кое как се работи, как се изработва. И много често специалистите по карвинг излизат от училища, където се преподава кулинарство. Особено тези, които работят на студен буфет, те обикновено се занимават с карвинг. Сега ще ви покажа другия начин на изработване на роза от червено цвекло, която подготвям. Отначало основата с листата, след това махам даже с другия нож, ще си послужа, който е по-дълъг и по-остър и по-лесно ще се получи. И по този начин се получава по-дълбока гравюра и розата изглежда като истинска. Аз имам и доста снимки на такива. Сега повечето, които съм виждала в интернет, са само така грубо избялкани, нарязани, да. Нарязани и прилича на роза, но си личи, че е стилизирана роза. Тоест не е такава, която да прилича на истинска. А при мен идеята е да прилича на истинска роза. Сега аз, когато режа, не режа само веднъж, а започвам по-надълбоко да изрязвам. И после се получава този ефект като ето. Като клин. Като клин. И следващото листенце е също така. Дълбоко. Да, дълбоко. Колкото по-надълбоко реже, толкова по-естествено ще изглеждат листенцата на розата. Ето още едно. И с външните вече приключвам. И започвам навътре да правя вътрешните листенца. Екипът ни има информация, че вашата внучка също е в сферата на изкуството, така да го кажем. Завършила е графичен дизайн във Великотърновския университет. Това е една специалност, която също изисква широта на мисленето, мащабност, визия, перспектива. Тя наследява ли ви в това изкуство в карвинга? Предава ли сте умението? Има ли интерес? Внучката, която е завършила и магистърска степен в Великотърновския университет, ми стана внучка, когато беше голяма вече. Тоест, тя не ми е кръвна връзка и няма как да наследи генетично нещо. Но тя е много талантлива, много добър художник. Дипломната и работа беше изработване на осветление с стъкло. Обаче толкова красиво беше направено като дъга и като трева. Много, много красиво беше и тя е много, много талантлива. Тя, например, изработваше в един период дантели по специална техника, които не са като тези на една кука, които се плетат. Изработвала е най-различни фигури и с нея сме правили заедно, примерно, яйца по Великден. Защото аз едно от нещата, които също обичам да правя, е по Великден. Ако майка ми, да речем, прави някакво яйце с листенца и не се получи хубаво петно, аз го доукрасявам, после го дооформям с фломастри, с изтриване на боята. Много красиви се получават и се получава пак нещо така оригинално. И усещам, че ще се виждаме с вас и по други поводи. Доста интересни. Не знам, аз мисля, че вече доста неща показах.
Не знам дали ще мога кой знае колко още да покажа. Ето, розата почти е готова. Но когато е надълбоко гравирана, се получава по-като истинска. Като една богата пупка. Да, но аз малко ще я отворя, за да заприлича на истинска роза. Не споменах, че в повечето случаи, когато специалистите по карвинг аранжират цветя, те използват комбинация от естествени клони и листа и ги комбинират с тези изработени от зеленчуци. Ето тази роза, мисля, че наистина горе-долу изглежда, но това е вече от цяло цвекло. И така ще я сложа, за да се различават. Ето, с различна техника са изработени две красиви неща. На същия принцип изработвам от бяла ряпа дайкон. Много красиви рози се получават. И така че от всичко може на практика. Може да се изработи от тиквичка за пържене. Може да се изработи дори от крайчето на краставицата. Продължаваме. След като ви припомнихме малка част от първите два броя на фолклорна трапеза за октомври, сега смятаме да припомним и малка част от третия и четвъртия брой на предаването от същия месец. Вероятно си спомняте, че тогава екипът ни ви представи фестивала на меда, ежегодно провеждан в стария Несебър. Организатори на събитието са Община Несебър и Националната браншова организация Български пчеларски съюз. Нека отново да чуем интервюто с главния виновник за събитието, господин Кирил Киров. Бихте ли се представили за нашите зрители? Казвам се Кирил Киров, пчелар от на 30 години. През 1990 година номиниран първия пчелар на Море на България. През 2005 година номиниран за цар на пчеларите с название цар Кирил Първи Обединител. Разкажете ни малко повече за това изложение. За кой пореден път се провежда? Колко производители има тук? Да, идеята за провеждането на това мероприятие е след посещение на и ново гостуване в Сърбия, в Нови Сад, по покана на техните пчелари. Там аз видях този музей и реших да го направя, само че малко по-голям. Това е техен местен музей, го направих международен музей. Първата година идваха посетители от всички балкански страни, но с година на година уже стана един национален фестивал на меда, 17-ти поред. Тук идват около 40 изложители на пчелари от цяла България и ни от най-добрите производители, с най-добро качество, може би, с много разфасовки мед, с много видови мед. Характерното е за този музей са няколко неща. Първото, че той сложи началото на много такива изложения в България. И сега почти няма град, където не се прави такова мероприятие. Зато и защото това е един тесен контакт производител-потребител. Същевременно те представляват нещо като една школа, един университет, защото всеки пчелар в интерес да проведе повече мед, той разказва качеството на меда и така нататък. Докато в първите години се продаваше само мед, сега вече се продава и прашец, тогава беше непознато, има си и прополез, продават си мехлеми, спрейове на билкова, на пчелна основа, прополезна основа и така на така, че получи един по-голям спектър на предлагането на българския мед. И друго, което е по-характерно, преди може би 20-15-20 години консумацията на българите беше около 200 грама на пчелно семейство. И в съседни страни имаше 2, 3, 4, в Германия 5 кг. Вече това се повиши многократно, това изложение, тая употреба. И аз мисля, че това стържи именно на тия изложения, на този пресен контакт, производител-пчелар. Как подбирате пчеларите, най-добрите пчелари, които да участват в изложението? Пожелание, който желая. Аз познавам пчеларите от всяка страна и мога да кажа кой е добър и кой не е, защото контактувам пчелари от цялата страна. Имате ли идея вече тази година кой ще бъде пчелар на годината? Това е много сложен процес. Ние се събираме в средата на месец септември и имаме клуб на
пчеларите на Южна България, на който аз започнем председател. Тогава коментирам и проучвам и, и не мога да ви кажа, не мога да, да дам още, защото има много предложения и така нататък. Какви са критериите, по които го избирате? Ами, ние избираме клуб пчелар на, на теми. Например, най-добър производител на прашец, най-добър, както аз, например, моята номинация, това, че аз първи в България наложих европейския маркетинг по предмет на българския мед. Фактически да можеш така да го научиш, че да има както по-разносно, така и по качество, и така и по други, така, други така, начин на предлагане. Така че да ви предкатва. Даже и сега аз може би имам най-уникалната разосовка на Бедна България. Какво пожелавате на изложителите? На... изложителите, аз им казах при откриване на фестивала, им казах пачки по дестачки. Разбирате ли? Или, с други думи казвам, да продадат много мед, да останат доволни, да намерят, намерят още приятели и най-вече да бъдат здрави, до година пак да дадат с повече продукция, с по-разнообразна продукция, по качество и по разнообразие. Какво е за вас пчеларството? За мен пчеларството е начин на живот. Аз в моите книги, имам издадени 4 книги, сега зададах и последната си книга, четвърта книга, казвам така, здрави, благоденствие и жажда за живот държа на пчелите. Е, това е, това е максимум. Повече от това да ви кажа. Ме питахте за музея. Това е единствено музей в България, намира се в подножието на Стара планина, в една уникална местност, то е на площ от 6 декара, с около 28 експонати. Темата на музея е пчеларство от Римуса до днес. Или с други не проследява жилищ на пчелите от Каметира до наши дни. Прави се демонстрация на, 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 на пчели. Освен това има кът, това е едно заведение, така, кът, аз му кажа, кът за гости, битова обстановка, около 120 места. И който ми радва най-вече, на ден идват между 100 и 200 туристи от цял свят. Това е една реклама на българския мед и една реклама на българското пчеларство. Какво пожелавате на българското пчеларство? Ох, там проблемите са много големи. Но пожелавам на пчеларите, пожелавам на българското пчеларство да намери най-после мястото си в стопанският живот на страната. Но за голямо съжаление. Аз много бе съм го казал в моите интервюта и сега го казвам и го подчертавам, не всички да чуят, че вместо да бъдем ешалона на развитието на, на страната в селото, ние сме задния двор. Така е, за голямо съжаление. Да си пожелаем все пак нещо оптимистично, защото изложението е богато и има туристи. Все пак има, има, има големи успехи. Например, мога да кажа така, така с голямо задоволство, защото аз ще ти правя, че програмите всяка година стават все по-смислени, светлини, увеличава се броя на пчеларите, расте броят на младите пчелари в България. Това е все пак нещо. Но все пак, пак нещо. Въпреки, че лошото е там, че все още не е намерена нишата пътя за развитие на пчеларството. Много са проблемите в областта, както и много са проблемите в областта на, на селското стопанство въобще. То е сбъркано поначало. Нашият видеоотчет за излъченото от фолклорна трапеза през 2018 година продължава. Стигнахме до първия ноемврийски брой на предаването. Припомням, в него ви предложихме разходка до горноряховското село Драганово. Поводът – провежданият там празник на градинаря. Тук трябва да уточня, че Драганово е сред селищата, в чиято история е вплетена съдбата на много местни горбетчи и градинари. Празникът се проведе за 8-ми път. По традиция, гостите бяха нагостени с богата градинарска чорба. Да си припомним как се прави тя. След това очаквайте интервюто с кметицата на село Драганово, която ще ни разкаже повече и за самия празник. Ваня Каракушева, се казвам, готвачка съм, горски горен тръмбич. На вас се е паднала честа да, да сготвите днес градинарската чорба? Да. В нея има абсолютно всички видови зеленчуци. Лук, чушка, морков, карфиол, зели, зелен боб, грах. Това ли е традиционната? Да, това е традиционната градинарска чорба. За колко човека готвите в този казан? Ами над 200 порции са. Всички зеленчуци ли се произвеждат тук в Драганово? Да, всички, абсолютно всички. И
И донес ли се е запазила традицията? Да, да. Вече 10 години стана да се правя тук чорбата. Предито и не знам какво е било. По традиция какви подправки слагате? Черен пипер, целина, магданоз. Няма други подправки. И това се готви есен обикновено? Да, да, да. Септември месец, края на септември. Казвам се Нели Грошкова, кмет на село Драганово, община Горна Оряховица. Да, днес имаме празник на градинаря, който ежегодно провеждаме всяка есен, бих казала, понеже на времето всички градинари, които са били горбечи, са се връщали към Димитров ден. Дори на поканата нашата символа на градинаря също е Свети Димитър. Тогава вече се е събирало всички на мегданя, кой каквато стока има, по-скоро да се видят, да се познаят, да видят близки и роднини. И е бил общоселски празник. Аз като кмет приех тази инициатива, смисъл добра традиция. Имаме паметник на градинаря, който мисля, че е единствения в България. Кога е създаден, кой е неговия автор? Паметника е създаден мисля, че 2011 година. А това се празника самия за 8-ми път го правиме от новото време, де-факто. Събират се всички, които са зеленчукопроизводители, зърнопроизводители, въобще, които всички се занимават с земеделие. Да не казвам, че цяло Драганово се занимава с земеделие, понеже от години е останало така. Всяка баба, всяки дядо вкъщи си гледат градинката, дори да нямат, нали, за търговия, но никой не оставя пусто място. Това е един личен празник за драгановчани. Да, и много спомени навява. В смисъл, селото се е изхранвало много с зеленчукопроизводство. Имало е фабрики, които са изкупували продукцията, а сега на близки пазари или чрез търговия. Какво е за драгановчани този ден, празник на градинаря? Как го приемат те? Ами те си го чакат и си го тачат като традиция. Има много драгановчани, които все още са извън пределите на България, които от горбечиството са заселили, създали са семейства. Имаме побратимен град в Унгария, град Фелшо-Жолца, с чието съдействие на българите там, общността, българското самоуправление, е изграден и паметника. Имаме представители, които са в Австрия, град Клагенфурт, с фамилия Тошкови, дори имаме барелев, който е в коридора като добър наш благодетел и пазител. Милее за Драганово. Не само за България и всичко родно, но най-вече за Драганово. Днес връчихте и грамоти. Да, грамотите са един вид стимул и едно уважение за всички участвали, понеже сезона вече е такъв, че няма как да изляза с голямата продукция. Вече са на финала на зеленчукопроизводство, което е сезонна култура, колкото и да е. И де-факто всеки, дори малкото, е едно уважение. Има и външни гости? Външните ни гости са тук от региона. Имахме идея да запазим като традиции, които са, нали, в нашия регион. Има, които такат черги, има, които се занимават с калоферска дантела, има с гобленарство и бродиране, има с плъсти. Много занаяти, които ги нямаме вече в бита си, но на децата им е интересно. Това си има една приемственост, да разбира? Ами да, защото има интерес, значи има и приемственост. Колко жители има днес Драганово? Около 3000. А какъв е днес поминъка основно на жителите тук? Пак ли градинарство или? Ами част са запазили този поминък, които се занимават, имат оранжери, имат градини, имат, нали, се занимават с зеленчукопроизводство и търговия. Друга част работят в близкия общински център, както и в областния център, така че пътуват. По-младите хора ли са повече или по-възрастните?
Ими не мога да кажа точно, нали, кой преобладава, но в смисъл младите са по-мобилни. Е, има много в чужбина, има много, които работят, нали, извън селото. А по-възрастните вече на възраст, които са с кореняк драгановчани. Уважаеми телевизионни приятели, фолклорна трапеза ще продължи с един хубав народен танц от музикалния филм на танцов ансамбъл «Фаворит» към Народно читалище Вълчо Русковски, 1894 година, град Угърчин. Екипът ни пътува до Угърчин, за да заснеме за вас видеоклипове на голяма част от репертуара на ансамбъла. «Фаворит» се състои от три възрастови групи – от деца от детската градина през училищна възраст до възрастни изпълнители. Ръководител на състава е господин Михаил Денев. Припомняме ви едно от изпълненията, включени във филма, излъчен от нас през втората седмица на ноември. Забавлявайте се!
сега преминаваме към припомнянето на 3-я ноемврийски брой на фолклорна трапеза за 2018. В него ви показахме срещата ни с доктор Илия Вълев, етнограф в Регионалния исторически музей в Велико Търново. Той беше наш гост по повод излизането от печат на книгата «Колелото на съдбата» с автор доктор Васил Мутафов. Ето малка част от разговора ни с доктор Вълев. Доктор Вълев, вие сте един от редакторите на книгата. Затова за нас, а вярвам и за нашите зрители, ще бъде удоволствие и интересно да ни разкажете малко повече за нея. Но най-напред е редно, може би, да ни дадете малко повече информация за автора. Да, наистина. Васил Мутафов е, за съжаление, всъщност почина преди няколко месеца, затова и той не може да гостува. Но Васил Мутафов е един дългогодишен уредник в Регионалния исторически музей Велико Търново. И всъщност през 1871 година той постъпва в музея като рекозовод, обаче през 1974 става и уредник в отдел етнография. Впоследствие през 1978 специализира в етнографския институт с музей Камбан в София, а през 1979 до 1985 г. е изпълняващ завеждащ отдел художествени народни занаяти, а през 1985 става завеждащ отдел на отдел етнография. През 1993 година изпълнява вече длъжността директор на Историческия музей в Велико Търново. Неговата дейност е много всестранна. Има така интереси специално към градинарството, към демографската политика на страната, изобщо демографията в страната. Има интереси към оброчните паметници в България. Но, за съжаление, сега, както казах, той почина преди няколко месеца, на 3 юни. Но неговата следа е богата и доста сериозна в музеологията, в етнографията и оставил доста така сериозна следа и в живота на немалко изследователи, един от които съм аз, тъй като с него се запознахме още в студентските ми години и така ми даде една много сериозна опора в моята изследователска дейност напред в живота. Защо книга за горбечийското градинарство? Защо авторът избира тази тема, след като казвате, че съвсем много други неща се е интересувал и... Основата на книгата седи изцяло дисертацията на доктор Васил Мутафов, защитена успешно през 1981 година в Етнографски институт. Разбира се обаче, тази дистанция във времето ни най-малко обесценява труда, тъй като има много богат емпиричен материал вътре и аналитични моменти, които са доста сериозни в нашата наука и дават много подробна и богата информация за горбечийското градинарство и факти, които не са били известни до сега. Той избира тази тема, може би, най-вече от факта, тъй като е уредник в Търновския музей, а оказва се, изследването показва, че Търновския край, тук Горноряковско, Лявско и Търновско са селищата, от където излизат най-много горбичи и градинари. Така че това е една много благоприятна тема, много любопитна тема, която Васил Мутафов е изследвал с голямо желание. Днес нямам търпение да се потопим отново и в така наречените Нощ на самоводската чаршия и Фестивал на занаятите, ежегодно провеждани в град Велико Търново. И тази година програмата на събитието беше наситена с изключително много изложби, изложения, демонстрации, музикални изпълнения, представления. Екипът ни беше на място, за да заснеме за вас едни от най-интересните моменти. Днес ще си припомним как се прави ювката на баба Калинка. Малко по-късно тук ще правите ювка. Да, ние всъщност първата година, идвайки в Търново, бях с моята майка Калина и въпреки, че за мен е много болезнено, реших да продължа традицията. Ние тогава за първи път точихме ювка на самоводската чаршия. Тя и затова се казва ювката на баба Калинка. И всъщност аз продължих така нейното умение, още се уча. Някои от жените, които се включват всъщност в точенето, те ми показват тяхните си техники, тъй че аз активно точа от 5 години. Преди това съм била помощник, както повечето жени помагаме на майките си или на бабите си. И точно когато мама си отиде, осъзнах, че си
отишла една безценна информация с нея, която всяка възрастна жена трупа в годините, като умение да готви, умение да комбинира съставки, умение да се справя с определени ситуации. Любовта към децата, всъщност при възрастните хора е много различна, те са изключително търпеливи. Аз и за това избрах да продължа да точа ювката, защото децата много се радват да пипат тесто, брашно, точилки. Всички споделят, че вкъщи не им дават, за да не се изцапат. Така че майки, баби, лели, разрешавайте на децата да готвят, нека се цапат. Много е хубаво, много е полезно, пък и така ги възпитавате в едно правилно отношение към храната. Така че през дните, които сме тук на Самоводската чаршия, ще има такава кулинарна работилничка. Тя е безплатна. Всеки, който иска, може да се включи. Мъжете са по-сърмежливи, но са много добри в точенето. Така че смело да показват на момчетата, че кухнята не е женска територия. Да ни разкажете технически как се случват нещата с ювката. Ама тя не е тайна. Всяка възрастна жена да попитате. Рецептата, класическата ювка се прави с яйца, прясно мляко и брашно. Обикновено в България тя се е правила август месец или септември, когато българина вече не ходи активно на полето. Всички са свободни от работа и в точенето на ювка са се включвали всички. Тоест забъркването на ювката е женска работа, точенето включвали са се момичетата, които всъщност да се научат да точат, тъй като ювката не е нужно да е толкова финно източена, както са корите за баница или пък съвършенството вече кори за баклава, и всъщност това е начинът, който постепенно да се усвои точенето като майсторлък. А пък малките деца са се включвали, те са наблюдавали, когато корите почнат да съхнат, те са махали всъщност мухи, гледали са да няма някакви боболечки, защото ювката се е сушила на едни голями чаршафи на двора и обикновено са се събирали 3, 4, 5 къщи, т.е. няколко семейства, които да приготвят храната, тъй като тя за зимата е била основна закуска, така да се каже. А пък август месец всъщност това е естествен начин за съхраняване на продуктите, тъй като тогава кокошките дават най-много яйца, животните дават мляко и от мелниците има брашно. И тъй като все пак не е имало хладилници, и въпреки че зимниците са много така хладни и поддържат такава постоянна температура, правенето на ювка е вид да се съхрани слънцето, тъй като тогава то е много полезно, т.е. витамин D, и заедно с яйца, прясно мляко и брашно да получат една много добра енергия за студените зими. А пък на мъжете функцията е била след това, като съберат ювката на едно място в едни платнени чували, да ги прибират и да ги съхраняват. Така че всички са участвали в зимнината. И рецептата е много простичка, тя е 5 или 6 яйца на доза, т.е. колкото и повече яйца сложите, не пречи. 1 кг брашно, прясно мляко около 300 мл. Мама е споделяла, че всъщност по време на войната, когато животните са отивали за храна на войниците всъщност, или пък в смисъл не е имало мляко, тогава заместител на прясното мляко е била вода от пепел от лозя. И всъщност са използвали такава пепелна вода като добавка, не обикновена вода, чешмяна вода. Това е рецептата. Разбъркват се съставките, прави се едно тесто, малко сол се слага, по нашия край му казват сол, за да бягат дяволите всъщност. Оставя се да почине цялото тесто за около 30 минутки и след това се прави на малки топчици и всяка една топчица се омесва, каквато големина се получи на кората, и се слага на слънцето да съхне, и тя от самата горещина се напуква. Всъщност като изсъхне, в някои части на България я запичат, някъде си я прибират така. Тук в случая само ще я оставим да изсъхне на слънце. Децата, някои от тях си ги взимат, някои не ги оставят. Така че кой каквото желание има. Ретроспекцията ни за 2018 година ще завърши с припомняне на първите две издания на предаването от декември. Тогава ви представихме седмия фестивал Житената питка, провеждан ежегодно в град Стражица. Събитието се състоя на 16 октомври, когато е Световният ден на храната и на хляба. Още в началото на събитието на главния площад беше разположена Каралийчевата питка с диаметър 1 метър и половина. Тя и всички хлябове около нея бяха осветени още в началото на празника от иеромонах Димитрий. Във фестивала се включиха над 600 участници, обединени в 41 групи от общините Стражица, Свищов и Горна Оряховица, село Руска Бела, община Мездра, от град Враца.
Много и разнообразни бяха инициативите на организаторите. Музикална програма, възстановки на различни обичаи, кулинарни конкурси и други. Нека да си припомним интервюто с журиращия състав, който имаше задачата да оцени солените и сладките тестени изделия, предоставени за конкурсите от участниците във фестивала. Казвам се госпожа Катя Петрова, заместник кмет съм на община Стражица. Казвам се господин Георги Иванов, общински съветник към община Стражица и бизнесмен в града, който съм за хранително вкусовата промишленост. А пък аз съм Иван Звездов, готвач България. Нека да кажем с няколко думи какви категории има тук в изложбата тестени изделия, по какви критерии ги оценявате и лесно или трудно е? Трудно е. Трудно е, защото всяко изделие е различно. Когато имаш 20 различни неща, не можеш да кажеш кое е най-добро. Но при всички положения външния вид е първото, което се таксува, защото човек първо се храни с очите. След това е вкуса, безспорно. И накрая оригиналността. Като видиш нещо хубаво и го вкусиш, ако не ти хареса, няма добра оценка. Но пък ако видиш нещо хубаво, вкусиш го и накрая е зашеметяващо, като тази кошница с мед, например. Дано да е вкусна, обаче за сега печели всички овации с цялата тази структура от, предполагам, шоколад. А не е шоколад, някаква не, кожа е неизкуствена. Може да стане печелившо. Това са трите критерия. Вие като жена как оценявате и съответно като член на журито? Има ли противоречия в оценки? Категориите са две. Тук ще гледаме солените тестени изделия, а досега гледахме сладките изделия. Наистина и аз като представител на жените гледам първо външния вид и после вкуса вече на това, което опитваме. Много е трудно, постарали са се всички сега, но стигнахме до консенсус, когато... Труден. Малко трудничко, но... Стигнахме до консенсус при определяне на сладките неща. Вашите впечатления като професионалист по отношение на тенденциите, по отношение на визия, качество? Ами аз имам честа да бъда за втора година подред в това жури. Тая година още по-трудно от миналата. Но трябва да се справим с труда на хората и трябва да го оценим абсолютно правилно, за което много благодарим на господин Иван Звездев, помага ни страшно много. Видът е най-важен, наистина. Първо, не само и видът продава, видът е... Храним се първо с очите. Не подкрепям го абсолютно, но ще опитваме, ще пробваме и да достигнем пак до консенсуси тук. Това е всичко от това издание на Фолклорна трапеза, приятели. Време е да поставим финала на днешната ни среща. Преди да се разделим, държа да ви кажа, че следващият път в Фолклорна трапеза ще бъде излъчен премиерно музикалния филм за ансамбъл Извурче от Крумовград. Филмът съдържа много песни, но и много рецепти от Крумовградско. Непременно ни гледайте!